Защо вината е паразит? Защото на първо място тя се храни от нашето минало. Тя непрестанно ни припомня грешките, които сме допуснали преди, провалите, които сме преживели преди. Когато паразита вина се настани трайно в нашата душа, в нашия мисловен процес, ние не просто започваме да отбелязваме, когато сме направили грешка, но ние казваме, че грешката сме самите ние. Не просто аз бърках тук и тук и тук, но аз съм грешка. Не просто аз се провалих в тази област. Не успях да се справя, но аз самия съм провал. Тя не произвежда плод, но само изсмуква нашите сили. Защо го казвам? Защото вината не те изтласква към растеж, не те води към промяна, но по-скоро ти стоиш в капан, парализиран, с дух на пораженец, че си провал, че нищо не става от тебе и в крайна сметка тя може да не те убие сега веднага. Този паразит може да не видиш резултата му утре, но може да го видиш след 20 години. Когато забележиш, че реално ти нямаш грам развитие, не защото Бог го няма за теб, но защото ти стоиш в капана, наречен вина.